Проект за купуване на оборудване за съществуващ зъболекарски кабинет, изпълнен от кандидат амбулатория за индивидуална практика за първична медицинска помощ по дентална медицина Ердент ЕОД. Проектното предложение е финансирано чрез мярка инвестиции в подкрепа на неземеделски дейности от стратегия за водено от общностите местно развитие на МИК Минерални бани Черноочене. Общата стойност на проекта е в размер на 87 826 лева, от които 75% безвъзмездна финансова помощ или 65 869 лева и 50 стотинки, осигурени по линия на Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. С предоставеното финансиране е закупено необходимото оборудване за съществуващ зъболекарски кабинет в село Черноочене, община Черноочене. Проект изграждане и оборудване на цех за сушене на селскостопанска продукция в местност Чаракли, село Пчеларово, община Черноочене, област Кърджали, изпълнен от кандидата БАМЕС Агро ЕОД. Проектното предложение е финансирано чрез мярка инвестиции в преработка маркетинг на селскостопански продукти от стратегия за водено от общностите местно развитие на МИК Минерални бани Черноочене. Общата стойност на проекта е в размер на 193 887 лева и 74 стотинки, от които 50% безвъзмезна финансова помощ или 96 943 лева и 87 стотинки, осигурени по линия на Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. С предоставеното финансиране е изграден и оборудван цех за сушене на селскостопанска продукция в биоферма, собственост на БАМЕС Агро ЕОД в землището на село Пчеларово, община Черноочене. Проект доставка на машини и оборудване за микропредприятия за производство на облекло, изпълнен от кандидат БАМЕС Агро ЕОД. Проектното предложение е финансирано чрез мярка инвестиции в подкрепа на неземеделски дейности от стратегия за водено от общностите местно развитие на МИК Минерални бани Черноочене. Общата стойност на проекта е в размер на 194 902 лева, от които 75% безвъзмезна финансова помощ или 146 176 лева и 50 стотинки, осигурени по линия на Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. С предоставеното финансиране са закупени шевни машини за шивашки цех за производство на горно облекло на БАМЕС Агро ЕОД в село Нови пазар, община Черноочене. Проект за купуване на оборудване за сватбен салон в село Кавлешково, община Черноочене, изпълнен от кандидат Ханай ЕОД. Проектното предложение е финансирано чрез мярка инвестиции в подкрепа на неземеделски дейности от стратегия за водено от общностите местно развитие на МИК Минерални бани Черноочене. Общата стойност на проекта е в размер на 160 129 лева и 92 стотинки, от които 75% безвъзмезна финансова помощ или 120 097 лева и 44 стотинки, осигурени по линия на Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. С предоставеното финансиране е закупено цялостно оборудване за функциониране на сватбен салон, собственост на Ханай ЕОД в село Кавлешково, община Черноочене. Проект реконструкция на къща за представяне и експониране на местното културно и битово наследство в село Пчеларово, община Черноочене, област Кърджали. Проектът се реализира от община Черноочене. Дейностите са свързани с реконструкция на съществуваща стара постройка. Чрез реализация на проекта в село Пчеларово ще бъде напълно реставрирана къща за експониране на местното и културно-битово наследство. Стойността на проекта е 158 000 лева, които са 100% безвъзмезно финансирани, осигурени чрез Сдружение местна инициативна група МИК Минерални бани Черноочене 2014-2020 година по линия на Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. Проект рехабилитация на улица в село Черноочене, община Черноочене и изграждане на улично осветление, изпълнен от кандидат община Черноочене. Проектното предложение е финансирано чрез мярка подкрепа за инвестиции в създаването, подобряването или разширяването на всички видове малки по мащаби инфраструктура от стратегия за водено от общностите местно развитие на МИК Минерални бани Черноочене. Общата стойност на проекта е в размер на 110 025 лева и 66 стотинки, която е 100% безвъзмезна финансова помощ, осигурена по линия на Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони. С предоставеното финансиране е рехабилитирана улица, в резултат на което е осигурено транспортното обслужване на имотите в непосредствена близост. Създаден е пешеходен маршрут, който свързва централната част на селото с коритото на река Перперек.